Здравейте хора, в днешното видео ще ви покажа защо трябва да се отабонирате за този Джордж. Първо той не спира да хейти хората и да ги тормози. Свидетел на това е Симон. Да, брото качва хубави видеа в YouTube, сега ще ви докажа това, ето. Той е от България, но не спира да хейти, буквално е голям хейтър и това е тормоз, като всички трябва да подадат сигнал към него, за да спре или поне да му се изтрие каналът. Ето някои от видеята му. Те повечето са за баба Грани и за някакви тук молдове. Но така, нека вече да ви разкажа каква е случката и защо трябва да се отабонирате за него, всички негови последователи. Първо той не спира да хейти под видеята ми, не само под моите. Той просто сърцето му е да хейти хората, но няма нищо, това на мен не ми пречи, просто искам да му кажа да спре, без да го обиждам и всякакви други. Подадох вече 2 сигнала, но нямаше никакви мерки, така че мисля вече да кажа и на вас, хората, които го гледате и знаете, че той хейти. Свидетел на това е Симон, който даже може да види това видео и да коментира. Не знам той на колко е, запознахме се съвсем наскоро, тук в YouTube ми писа някакъв коментар под едно видео и така. Но причината, по която искам да подадете сигнал е, отново повтарям за 3-ти път в това видео, дразни супер много, дано да го види това шортче, за да разбере, че трябва да спре, защото ще се подадат още сигнали, не само от мен, а и от другите хора. Видеото ще приключи тук, защото няма вече какво друго да кажа. От мен чао и направете това, което ви кажа.